сестри, братя и сестри, ние чухме днес житието на апостола Мария Магдалина, на велика светица, която е станала апостол на апостолите. Тя първа е отишла да възвести, че Христос е възкръснал. След това вече апостолите са обиколили целия свят и са проповядвали възкръсналия Христос, но тя и след като Господ е излекувал от страшната болест, тя имала 7 бяса, тя е толкова много го обикнала, толкова много се е привързала към Него, че не само при живее следвала навсякъде след Него, но и когато Той е бил на кръста, тя е била там, не се е страхувала от озлобените първосвещеници и била е, когато Господ се го полагали в гроба, искала е да види всичко точно и е имала намерение да дойде да послужи. Тя не е знала, че Господ ще възкръсне, да му отдаде да послужи, като го помаже с миро, което е приготвила преди това, и заради нейната велика преданост, любов и вярност и безстрашие, Господ си е бил. В Евангелието е казано първо на нея, но ние знаем от предание, че все пак Господ си е бил първо на своята пречиста майка. Но може би заради нейното велико смирение на Света Богородица, евангелистите не са се решили да пишат за това нещо, но иначе се е бил на Света Мария Магдалина и е казал да отиде и да благовести на апостолите. И на този ден празнуваше имен ден нашата духовна майка, Схиегумения Мария Магдалина. Нейният старец, архиепископ Теофан, той бил някога духовник на царското семейство на император Николай II. И той, когато е мислил какво име да й даде във великата схема, той е казал: аз се молих и изведнъж чух в сърцето си Марио и казал: подражавай на любовта на Света Мария Магдалина към Господа. И действително Матушка Мария подражаваше на любовта на Света Мария Магдалина. Имаше велика любов към Господа, заради когото понасяше всички трудности, поемаше тежки кръстове върху себе си и при живее и сега Господ свидетелства за това, че тя е намерила голяма благодат при Него. Сега ще служим ли панихида? Има ли готовност? Да. Добре. Сега ще служим панихида, да се помолим за Матушка Мария, а пък когато ние се молим за праведници, тогава те се молят за нас. И се надяваме, че тя ще се моли за нас. Всеки